Добър вечер, уважаеми зрители! Вие сте с Медик, предаване за здраве и красота. Аз съм Марио Ангелов. Изключително ми е приятно да посрещна в нашето студио една дама, която винаги е заредена с много информация за здравословното лечение. Добър вечер, казвам на Марияна Николова. Здравейте! Как реши да се занимаваш с тази професия кинезитерапевт? Нали правилно го казвам? Или рехабилитатор е по-правилно? Кинезитерапевт е по протокол. В последните години обединихме всички ерготерапевти, рехабилитатори, кинезитерапевти в една обща специалност – физиотерапия. А лекарите по физиотерапия станаха лекари по физикална медицина. Разменете си позициите. А какво е кинезитерапия? Кинезитерапия в превод е лечение чрез движение. И към тази професия се насочих в последния момент преди кандидат студентските изпити. До последно трябваше да съм кандидат стоматолог. Но реших, че искам да бъда здрава и да помагам сама на себе си. Поради този факт избрах кинезитерапията като моя специалност. И... По-интересно ти е кинезитерапията, отколкото е, да чувъркаш зъби, както се казва. Каква е най-често срещаната причина, поради която идват хора при тебе? При мен хора идват от нулева до старческа, дълбока старост. Общо взето от... Какви болешки най-често имат? Какво ги боли най-често? От един елементарен запек при бебенцата. Не могат регулярно да се изхождат до доста по-сериозни диагнози. Най-често идват с болки в кръст, врат, крака, стъпала, но и доста други. Примерно оплакване, болят ме очите и по никакъв начин не се повлияват. Или... А те могат ли да посетят тебе, за да предотвратят такива болки, както казваш, нали, врат, ръце така, и така нататък? Да, разбирам въпроса. Става въпрос за профилактиката. Да. Забелязала съм, че при семейства, които имат този здравословен навик да се грижат за себе си, и децата им вземат техния пример и продължават през целия си живот да се грижат. За себе си и за своето семейство. За жалост, в България все още не е така наложено като профилактика грижа към тялото. Но пък забелязвам, че все повече хора се обръщат към кинезитерапевта си или рехабилитаторът, ерготерапевтът, каквото и да е от физикалната медицина. Така че смятам, нещата вървят към по-добър план. Това е добре, че се доверява, защото аз знам така от опит, че ние първо трябва да си отидем на лекара, той да ти изпише 2 тона лекарства, да ги купиш, да нямаш ефект. Това тогава е почваш пътят. Да търсиш, да. Нали, други начини и чак тогава да дойдат при тебе и да видят, че... За съжаление, ние сме последна инстанция на болката, но както казах, това е пътят към убеждаването, към разбирането на тази професия. Много често случвало ми се да пациент да отиде при GP, кардиолог, невролог, ортопед заради една опасваща болка в гръдната област, спиране на дишането, невъзможност за такова. И след като дойдат при мен и обясним, т.е. снимем статус, анамнеза и видим какви са навиците, които поразяват човека, освен ако не е нещо травматично на момента. Вижда, че след първа процедура се облегчават нещата и при спазване на определени правила за телодържание, ходене и работа, хоби. Общо взето, това са трите параметъра, по които един човек може да се порази по време на работа,
по време на сън и по време на хоби, независимо какво е то, дали е спорт, почивка, дали е пасивен или активен в своето хоби. Изключително голямо влияние има начинът на спане. Това ще я да кажа, че да, спането... една трета от живота е в сън. Така е, да. И ние спиме много неправилно. Си изкривяваме от тук, отгоре, възглавници, прихващаме. Точно така. Всеки си има неговата привична полза. И сутринта, като се събудиме и... скованост, невъзможност за свободно движение. И така, всъщност, първото нещо, което учим хората, ние кинезитерапевтите, е как да спят. Т.е. да няма спане по корем или на една страна с посупване на крачето. Да. Това е любимото. Но пък е най-удобно за спане и повечето Знаеш ли, Марио, идват хора, на които можем да определим как са стояли по време на чина, по време на училище на чина си. Според изкривяването, примерно, или там болката? Ами, примерно, седял си от лявата страна на чина, понеже преди бяха двойки. Две, да. Да, да. Седял си на чина, само че не е фронтално на дъската към учителя, а си си извъртал тялото настрани с едно прехвърляне на крака, така прилягване. Този навик... Това изкривява. Да. Този навик всъщност обославя стойката и позата, които пък имаме и по време на сън, и по време на почивка. Защо това нещо се обославя като един навик? Може би тук е времето да обясня, що е фасция, какво представлява тя. Това е нашата обвивка, която всъщност ни държи в пространството. Фасцията най-често я обяснявам като онази ципа, която чистим от телешкото. Това представлява съединително тъканна мембрана, която си заема едно местенце, и как да го обясня по-точно, има повърхност на дълбока и висцерална фасция. Тази повърхностната изглежда точно като една ципа, която ни обвива. И в новите тенденции се казва, че фасцията няма начало, няма край. Ние сме едно общо цяло. И е така, че понякога човек си се иска очеоглезена, но пък го заболява рамо или врат. Да. Това е по кинетичната верига, която всъщност е засегнала в този даден момент. И ние работим миофасциално. Мио, мускул, фасция, обвивката на мускула. Всъщност, точно по този начин лекуваме ние кинезитерапевтите, като се съобразяваме изключително много с нашата фасция. Която... Добре, в днешно време, просто такива са времената, хората работят много време от на бюро, на компютри, са в седнало положение. Как могат да предотвратят тези болешки после? Защото и очи, примерно, болят много от контакт с компютрите, нали? Така, най-вече при седящите на бюро се изявява в болки в шийната област и в кръста. В шийната област това е заради фокусирането, което правим към екрана, да, компютъра, и изнасяме центъра на тежестта на човешко тяло през главата напред, а по принцип нашия център на тежестта е вътре в тялото. Значи ние, фокусирайки се, излагаме жето извън нашето тяло, пренапрягаме нашите мускули и разместваме прешлените. Най-често болките в кръста се дължат на скъсяване по задната част на тялото. Много често обичам да казвам как хората стават на един стол. Да. Ние имаме повечето българи, какво правим? Цял ден работим и вечер се върнем, се опъним и дигнем краката там. Дали на табуретка или на стол. Или... Това не е ли лошо? Пагубно. Да. Пагубно. Другото, което исках да те питам, прави впечатление на мен, аз съдя по себе си, когато спортувам, дали в зала, дали мачове, когато играем, няма никакъв проблем.
Ни кръст, ни ръце, ни крака, никъде, ни глава, ни очи. А пък когато не спортуваш, примерно, ако трябва нещо да, по работа да вървиш, такова, почва, ах, тук, ах, там боли и така. Защо така се получава? Искаш да кажеш, ти си в тренировачен режим. Да, няма проблем. Не, става въпрос. Ти си в тренировачен режим. Ти си спортуваш регулярно. Тогава по време на самата тренировка не те боли, а по време на ежедневните действия. Особено когато почне да се сменя климата, тогава е... ужас. По книгите пише барометър на времето, обославя се с ревматоидни изменения и така нататък. Но когато си в тренировка и в тренировачен режим въобще за период от време, тогава знаеш, се чувстваш много по-добре, отколкото ако тренираш един път в седмицата или никак, но бягаш по задачи. Да. Тогава точно с фасцията бих обосновала отговора си, понеже фасцията е мембрани, които се плъзгат помежду си. И когато ти си в застой и не си в тренировачен режим, тези мембрани стават неподвижни една спрямо друга. А когато действаме целенасочено с упражнения, стречинг, аеробно или анаеробно натоварване, първично анаеробно, после аеробно, ние точно върху това целим раздвижване на фасцията една спрямо друга. Най-вече, да кажем, бодибилдерите, те е нужно да отделят изключително голямо внимание на своята фасция, защото, примерно, те искат обем на мускула, здравина, обем, красота. Но те често пропускат стречинга, който всъщност влияе върху фасцията. И както и рехабилитацията, т.е. мануална терапия, независимо под каква форма, някои от методите ще покажем след малко. Един мускул е здрав тогава, когато е дълъг и еластичен. И как можем да разбираме дали е дълъг и еластичен? Аз, примерно, не съм професионалист. Когато имаш едно ограничение в движението, примерно, всеки човек вкъщи се е поглеждал в огледалото и си е отвеждал главата наляво или надясно. Тогава съвсем лесно може да установи дали има дисбаланс между лява и дясна страна на трапециевидния мускул. Сега като каза наляво-надясно главата, се сетих, това го правим редовно, когато пътуваме, освен, нали, ако не си шофираш. Заспиваме и тя главата ти, ана сам, ана там. Точно така. И след като се събуждаш, трудно преместваш главата в изходна позиция. Да. Тоест, самата фасция, мускула толкова се е разтегнал, примерно така сме заспали. Тази страна на шията... са отворени на вратата. И какво става? Едно дехидратиране на фасцията от самото веене и положението замръзва мускула, както и фасцията. Тя го капсулова в трайно разтегнато положение, а тук в трайно съкратено положение. Да. И затова е нужно да работим за баланса и дължината на нашите мускули и сухожилия. И така, малко ги пренебрегваме тези фактори. Ние, особено като сме по-младички. Да, в интерес на истината ти правилно казваш. В моята скромна практика се явява едно нещо около 30-35 годишна възраст, идват пациенти с остри оплаквания и с въпроса, ами аз ако сега съм така, как ще бъда на 50? И всъщност, много по-зле. И всъщност, да, оценят фактора обездвижване на тази възраст. И казва, аз едно време като спортувах, колко добре бях, ама ето сега май пак ще трябва да почна. Така, до 35 долу-горе се поразяваме. Окей сме, имаме компенсаторни сили, оттам насетне се поддържаме. Ние не сме стигнали тази възраст, ние сме на 25, имаме още на 35, имаме доста. Сега сетих, примерно, ето сега такава ситуация, която се случи в България. За първи път всички хора сме в такова предизвикателство за всички. 2 месеца горе-долу не можехме да спортуваме.
Какво правиме тогава? Не всеки има къща голяма, с голям двор, да може там да бяга, да скача, да мята най-различни неща. Да, попаднахме в един капан, точно така. Точно така, попаднахме в капана. Звънете Мариана и ти ги инструктираш. В началото на пандемията аз написах един пост в социалните мрежи. Ето сега, мили мои, е време да покажете какво сте научили през цялото време, докато сте идвали при мен. Редовните пациенти знаят много добре как да се предпазят в точно един такъв момент. А тези, които са били малко по-мързеливи и са разчитали на мен през цялото време, се сетиха, че съм им давала домашно. Так, това домашно! Да, за упражнения, елементарни упражнения, тип мързелива гимнастика, още в леглото. Уважаеми зрители, аз се засмях, защото по-нататък в предаването ще видите едно видео, където благодарение на него аз получих домашни, две даже, които сега всяка сутрин трябва да правя, затова се засмях, но ще разберете по-нататък за какво става въпрос. А като сега не знам как да го кажа, секса вид упражнение ли? Той разтяга ли ми ли с тялото? Така, пречи ли? Можем ли нещо да се повредиме? Отново от практиката съм забелязала, че по-често боледуват от страдат, от кръст мъжете. Защото дигаме краката, да. Да, защото не дигате краката, точно така. Жените, които са станали по-пасивни и предпочитат страничните пози, също започват да се оплакват. Да. Така че има зависимост. Често посещението при мен предлагам да е по двойки или да... Тоест да идват по-отделно хората или по двойки, за да виждат какво работим и каква е домашната, за да могат да си помагат хората взаимно и да се следят за разграждането на старите навици и надграждането на новият навик, който всъщност е между 30-40 дни с осъзнаването на това, че трябва да натиснеш едно бутонче, което да започне смяната на навика. И става много по-забавно, много по-бързо и качествено възстановяването на пациентите. Аз друго съм забелязал и при мене. Примерно, когато спортувам, аз и по-рано го казах, нали, с кръста няма проблем. Обаче, ама накарай сега тръгна да мета тук и гледай какво става. И установих, че това е може би от самото изкривяване, нали, самата поза, стойка, която заемаш. И отново не, че някакви тежести, нали, една мета да хванеш. Да, отново опираме до фасцията и кинетичните вериги, които... Много гадно. Които ползваме, най-поразяващи върху фасцията са еднотипни, еднообразни, многократно повтарящи се действия. Примерно по поточна линия. Едно и също нещо да правиш или на компютър постоянно да работиш с мишката и едни и същи упражнения действия да правиш. Тогава изключително много се засяга фасцията, сухожилията, лигаментарния апарат. Килограмите пречат ли на... това? Килограмите по-скоро не. Не, че не, но един 100 килограмов човек и един 50 килограмов човек могат изключително добре да се конкурират, в зависимост единия дали работи върху себе си или не. Така че дали си много килограми и знаеш как да се държиш в пространството като биомеханика, като кинезиология, като грижа за себе си, е окей. Докато, примерно, една слаба дама или добре сложен мъж, който просто се влече в пространството, не пие вода, което е главното. Можем ли да пием? Злоупотребата с алкохол. Ние през цялото време искаме да се хидратираме, т.е. да пием вода, алкохолът дехидратира. Т.е. извежда водата от нас. Кафе. Затова е нужно да
Да, насмагаме с вода. Затова ли като припиеме на другия ден повече течности, нали, тялото жадно, го чувстваме да. Такова едно жадно, само пиеш, пиеш, нямаш насищане. Да, точно така. Като факторите, които обославят нашето несполучие с тялото ни, да. Са дехидратацията, т.е. непиенето на вода, обездвижването, хипокинезията и апнеята, т.е. ние не дишаме. Първото нещо, което всъщност, едно от първите неща, които учим нашите пациенти, е да дишат. Тоест да не правилно задържат. Дишам, да. Дишам. Те въобще не дишат, Марио. Така е, да. Те аз и в залата, като тренираме някои пъти, постоянно аз го повтарям на мене се, нали, дишай правилно, издишай кога трябва. Защото те си мислят, че като хванеш примерно 200 кг, но дишането прави цялата работа. По-големия процент, нали? Много обичам, когато дойде човек с гъна така на две приведени, не може да едва ходи. И аз казвам, заповядай седни. И той казва, ама как ще седна, аз няма да мога да стана. И аз казвам, окей, вдишай, издишай и седни. И сяда. Айде сега, вдишай и стани. Айде сега, вдишай и стани. И те стават. И нямат болка. Разбираш ли? Всичко е въз основа на дишането. Дишане, да, дишане. Преди малко ме пита за метлата, като метеш и така. Всъщност, ние не осъзнаваме, че не дишаме по време на движението. Не дишаме, да. Не така, дишаме. Да. И това не дишане всъщност замразява, блокира цялата дейност реално, на човешкото тяло. Първо, че си вредиш и не правиш нищо. Да. Което да е твой плюс. И много често така хората, като забележат, че не дишат, и им казвам, хайде сега, вдигни ръцете догоре, вдишай, издишай надолу, 2-3 упражнения елементарни, и те се изправят и казват, ох, вие ми се свят. Защо им се вие свят? Ами защото те не са имали достатъчно кислород в тялото си, в мозъка, и аз сега ги раздишвам леко и те се замайват от самия кислород. Ще помоля нашите колеги да пуснат едно видео, което заснехме при нашите приятели от спортен център Аякс, да може да го коментираме и да кажем на хората какво сме правили. Сега ти го виждаш на нашите екрани. И то беше доста така голямо предизвикателство за мене, не особено очакваш, в тази поза, където казваме, нали, че мъжете не дигаме краката, защото ти си бая и коравичка така и натискаше. Можеш ли да обясниш, нали, какъв вид масаж е този, какво правиме, нали, за коя част на тялото и кога е хубаво да се прави? С теб правихме демонстрация на тай масаж. Често срещаме тай масажа като лейзи йога, т.е. мързелива йога, мързелива гимнастика, т.е. това е едно средство на физиотерапията, пасивно средство на физиотерапията, т.е. ти си лежиш, а аз работя върху теб. Абе, бая си лежах, аз да ти кажа, хубаво лежение беше. Определено при теб използвахме пози от високорисковия стречинг. Там ние веднъж мерим, втори път режем или разтягаме. Добре го отряза. Да ти кажа, особено така, цялото тяло така хубаво ми пукаше, че... Всъщност, може би това трябва да се постигне като резултат, нали? При тази масажа не целим тези пукания, така наречените тракции. Ние целим стрейчинг позиции, които да разтегнат мускулатурата по твоето тяло и да работим пряко върху фасцията, за която говорихме преди малко. Ти усети, предполагам, много неща усетих. Сега ние се шегуваме, но масажа, уважаеми зрители, си беше много добре. Аз се почувствах след него много добре, нали, шегата на страна. Би следвало да си се почувствал тонизиран и да опознаеш, първично да опознаеш своето тяло от една гледна точка, която ти не, една перспектива, която ти не си влизал в нея.
т.е. да усетиш къде ти е дефицита, за да можеш да работиш върху него и да балансираш. Ти тогава установи, че имам скъсяване на... какво беше точно? Че аз забравих. Мисля, че по задната част имаше... Задната част някъде имаше скъсяване, където за това ми ме наказа с две домашни, за които споменах по-рано. Всяка сутрин да правя с дигнати крака, нали, шпиц и другото, не знам как да го обясня. Шпиц и контрашпиц. Контрашпиц, да. И единия крак после го слагах върху коляното и се завъртах на една страна. Това нещо трябва да правя всяка сутрин, не знам до кога. Всяка сутрин, всяка вечер на плажа, да, на къмпинг, навсякъде. Определено. Без мацка, но... с мацка, да. Определено съм почитател на упражненията, които могат да се правят навсякъде, по всяко едно време. Така наречени приложни в ежедневието ни, за да не, за да няма нужда човека да отделя специално един час за тази гимнастика. По 3 по 5, по 3 по 5, така ги научаваме, за да можем да въздействаме върху нашето тяло. Аз помислях, че трябва да ги правя всяка сутрин, ставах 6 часа всяка сутрин да ги правя. За да мога да ги направя и после да си върша задачите. Да, докато си как съм се прецакал? Докато си сформираш навика, е нужно да отделяш малко повече време, след което просто ти стават така... отвътре ти идва да ги правиш. Да, примерно, съм го като част от живота. Това както точно с спортуването така и с всичките други на всеки 40 неща, минути. Не, едва ли не, оф, а не, сега трябва да стана пак. Така си вдигам краката. Ти се наслаждаваш на упражненията. Супер се наслаждавам. Особено на вдигането на краката. Вдигането на краката. Да. Между другото, аз когато бях активен спортист, винаги след тренировка, особено пък след матч, си вдигахме краката, за да може да отече и по-бързо се възстановиш. Нали, ние се шегуваме, но... Точно така. В тренировъчната част, въобще в целия комплекс тренировъчен, имаме подготвителна, основна и заключителна част, да, на тренировката. В заключителната част е застъпено определено статичния стречинг, за който ти говориш. Така че е необходимо, много необходимо да се обръща изключително голямо внимание на заключителната и подготвителната част в един тренировъчен. Благодаря ти за подробната информация, какъв масаж ми направите. Уважаеми зрители, сега в студиото аз ще се подложа на лечение чрез движение, но ще разберете какво е то след рекламите по телевизия канал 0. Тракийски университет Стара Загора. Европейско образование за професионална кариера по специалностите хуманна и ветеринарна медицина, педагогика, зооинженерство, агрономство, аграрно инженерство, икономика, техника и технологии, екология и други. Гарантирано настаняване в общежитие и за всички студенти стаж и обучение в чужбина по програма Еразъм Плюс. Информация за предварителните кандидат студентски изпити на сайта www.uni-sz.bg. Тракийски университет Стара Загора. Път на младите хора към успеха. О, ремонт ли сте правили? Ау, каква дограма! От Карина Пласт ли е? Да, Карина Пласт ми я монтираха, но ако искаш да спестиш пари, предлагат безплатно обучение за монтаж на дограма. Наистина ли? Да, и цените им са достъпни за всеки. Карина Пласт Бургас са производители на качествена ПВЦ и алуминиева дограма. Салон за красота Стайко Кошничаров. Професионални фризьорски услуги. Грижа за доброто ви самочувствие и настроение. Салон за красота Стайко Кошничаров ще ви посрещнат като гости и ще ви изпратят като приятели. Салон за красота Стайко Кошничаров се намира на улица Гладстон 71. Салон за красота Стайко Кошничаров. Телефон 0888 239 689. Най-добрата станция за музика. Майя. Бургас 103.9. Варна 96.4. Шумен 105.4. Радио Майя. Уважаеми зрители, ако искате да гостувате в предаването, може да ни пишете на Facebook страницата Медик TV предаване за здраве и красота или да ни се обадите на телефон 0886 430402. Днес ще покажем
отново миофасциална техника. Малко преди това ми се беше оплакал от болки в врата, нали така? Да. Ето точно при теб се обуславя тази концепция на изнасяне на главата напред. Ти носиш очила? Не. А ходил ли си? А? Само защитни. Само защитни? Без дел. А мислиш ли, че имаш нужда от преглед? И не, аз си помогна едно време, да си казаха, че няма проблем. Нямаш проблем. А когато се фокусираш... Гъдъл ли те? Да. Да, това прави фасцията, когато е пренатегната. Усеща се между гъдъл и болка. Нещо такова, нали? Да. Да. Ужас. Как ще ми страдава? Марио, гъдъла е признак на неизразходена сексуална енергия. Да, сега. Сега хванахме ли те? Казвали са ми, че е ревност, не че е сексуална. Да. И това, хайде, сега искам да се отпуснеш, да вдишаш, да издишаш и да отпуснеш своето тяло. Сега малко искам да прокарам пръсти по трапеца ти, за да си намеря находки. Доста ги има. Боли ли те? Ау, отпред колко си зле. No. Отзад по-добре. Ще има забиване на ножове в гърло. Поради съкратеното време, с което разполагаме, само ще презентирам техниката, като ще използвам средният нож. Не колиш. Нещо такова, да. Често се шегуваме с пациентите, че идват на транжиране. Как е? Добре. По-поносимо, нали? Да. Моето детенце и така наговаря хората, които изчакват пред кабинета с ножа. Че пърсите много болят. Mm-hmm. Има нещо такова, нали? И всъщност ние какво правим? Работим по повърхностната фасция, която е в лошо състояние и ножовете не се правят на първа процедура, защото има опасност да направим синини. Ето тук какво правя в момента. Разделям трапеца. Тоест, там където има слепвания, правя разрези в фасцията. Може би го усещаш точно като рязане. Да, да. Нали? Но както виждаме, няма кръв. Вече съм нов. Точно така. И ние какво искаме? Да разтелим тази съединителна тъкан, която се е събрала на някои места. Ориентираме фибробластите, всъщност колагена е наша основна градивна частица. Фибробластите са едни белтъци с една глава с много пипала. И там, където има проблем, те се натрупват едно върху друго. И често казваме, абе, тук ми щрака. Най-вече главата ти щрака. Да. Нали така? А тези ножове откъде се вземат? Всеки ли може да се снабдяват? Тези ножове са... Така, ние уоркшоп имам с тези ножове, благодарение на наши преподаватели и активни колеги. Поканиха преподаватели от Гърция, които ни обучаваха като първата група, доколкото си спомням, бяхме ние 8 човека, трима от които бяхме бургазли.
Така че бургазлии са късметлии. Браво. И могат да се доверят на своят кинезитерапевт. Имаш предвид на тебе. Дали на мен или на другите колеги. Това е страхотна техника. А от какво са направени тези ножове? Ножовете са направени от хирургична стомана. Не са остри. А, дезинфекцират се лесно. Хайде сега отпусни малко. Усещаш го това как преминава и вече се изглади. Нали така? Усещаш ли го как се изглади? Браво. Да, аз не знам дали ме чуват уважаемите зрители. Надявам се да те чуват. Не съм без микрофон. Често имаме изправяне на шийната лордоза, на която казвам амортисьор. Първият амортисьор, който се появява веднага след раждането, започва да се сформира. Т.е. караме бебенците да легнат по корем и да повдигат главичка. Около 6-я месец започваме да поставяме децата в седещите, така като налявото, надясно, напред-назад и започват да сформират корсета, който е мускулния корсет, който се намира в ламбалната част. Да кажем, това е вторият амортисьор на човешко тяло, което се явява в развитието след раждането. Около година, година и 3, година и 6 месеца започва сформирането на последните два амортисера, т.е. на дължини напречен свод на ходилото. В нашия живот ние първично използваме... Добре, при теб има едно приплъзване дори на сегментите. Толкова много изнасяш главата и долната челюст напред. Това ще дам друго домашно. Та... Слаб ученик съм, само домашни. Домашната не е за слаби ученици, а за тези, които искат да постигнат по-добри резултати. Така че нашия живот ние използваме изключително много нашите амортисьори, като включим и фасцията към тях. Но за целта е нужно да се грижим за тях, т.е. за нас. Защото няма как иначе да се придвижваме правилно в пространството. Така. Какво правим в момента? Отделяме паравертебралната мускулатура. И издишаш и отпускаш. Отпусни. Та има много, ама на тебе. Тебе ще те пощадим. Така. Всъщност, в момента отделям слепналата за гръбнака мускулатура. Отпусни. Не, заспънаха. Значи не е толкова лошо, щом. Там ще заспиваш. Не, хубаво е, идеално е. Да, има доста работа по теб. Викаш, идеален пациент съм за тебе. О, да. Има какво да си играеш по мен. Да. Така, често хората страдат от главоболи. Тук в основата на вратлето има едни късички мускулчета, които залавят черепа към първи шиен, втори и така нататък до седми шиен прешлен. Много често главоболието се обославя от спане по корем или страничен лег с така пригърната възглавница под ръката. И
става един спазъм на някои от тях и прерастягане на други. Съответно, трябва да ги изработим. Ето тук също има мускули, които човек е нужно. Как е, Марио? Добре. Ще можеш ли да продължиш с предаването? Ами, ще може, но трябва да приключваме с тези. Да. Няма да успея. Да. Последно само. Трябва да се надигнеш. Айде, сега ще се надигнеш. Изправи гръбчето. О. Точно така. Тук виждаме една невъзможност за навлизане под... Жив съм. Сега ще усетиш нож във врата. О, аз го усещам всеки ден. Така. Ау. Така, особено чувство е. Тук розичката малко. Розичката бодлива. Умря. Розичката умря. Но ето тук веднага поддаде, виж. Поддавам аз от всякъде. Най-вече. Откъде? Добре. Така, състоянието на декултето ти. Декултето ми. Означава, че спиш най-вече с заключена глава насам. Да. Да не ме нападат девойките, се заключвам. Аха. И тогава какво става? Заключва се подвижна част с неподвижна, се заключва в основата на подвижната. И... Заключих? Още ли? Така, твоето домашно е... Ау, ужас! Ага, не отбреш го. Ау, майко! Ужас! По протокол трябва да... Ами, сега ми казаха в слушалката, че трябва да приключваме. Добре, трябва да стигаме уше рамо, а при Марио има дефицит, който е нужно да се работи. Уважаеми зрители, сега аз отивам да си направя упражненията, понеже тази сутрин не успях. Вие не отивайте никъде, аз се връщам след малко с следващият ни гост. Той е една легенда на Бургас, на бургаския спорт. Кой е той, ще разберете след рекламите по телевизия канал 0. Тракийски университет Стара Загора. Европейско образование за професионална кариера по специалностите хуманна и ветеринарна медицина, педагогика, зооинженерство, агрономство, аграрно инженерство, икономика, техника и технологии, екология и други. Гарантирано настаняване в общежитие и за всички студенти стаж и обучение в чужбина по програма Erasmus+. Информация за предварителните кандидат студентски изпити на сайта www.uni-sz.bg. Тракийски университет Стара Загора. Път на младите хора към успеха. О, ремонт ли сте правили? Ау, каква дограма! От Карина Пласт ли е? Да, Карина Пласт ми я монтираха, но ако искаш да спестиш пари, предлагат безплатно обучение за монтаж на дограма. Наистина ли? Да, и цените им са достъпни за всеки. Карина Пласт Бургас са производители на качествена ПВЦ и алуминиева дограма. Салон за красота Стайко Кошничаров. Професионални фризьорски услуги. Грижа за доброто ви самочувствие и настроение. Салон за красота Стайко Кошничаров ще ви посрещнат като гости и ще ви изпратят като приятели. Салон за красота Стайко Кошничаров се намира на улица Гладстон 71. Салон за красота Стайко Кошничаров. Телефон 0888 239 689. Най-добрата станция за музика. Майя. Бургас 103.9. Варна 96.4. Шумен 105.4. Радио Майя. Уважаеми зрители, ако искате да гостувате в предаването, може да ни пишете на Facebook страницата Медик TV предаване за здраве и красота или да ни се обадите на телефон 0886 430402. Вие сте с Медик. Сега в студиото посрещам следващият ни гост. Той дълго време е радвал бургаската и не само бургаската публика.
Добър вечер, казвам на Костадин Джамбазов. Добър вечер. Как реши ти да се занимаваш с футбол? Как се запали по футбола изобщо? Още като дете, може би в ранна детска възраст, около 7-8 годишен, моя баща ме заведе на един мач на Черноморец. И така бях въодушевен в самия матч. Имаше много публика, да го забравя никога. Сигурно беше стадион препълнен, имаше и хора по дърветата. И аз на връщане след матч, когато свърши, му казах, че и аз искам да... А как реши да играеш на този пост, защитник? Еми, как да ти кажа, аз по принцип никога не съм искал да играя на този пост, но по принцип бях се отличавах от всички деца с моя ръст и първият ми треньор Теньо Тенев реши, че с тази височина, която имам, най ще бъда полезен на този пост, но след като ми каже треньор, аз изпълнявах. Те тогава, в тогавашното време, те не играеха в линия, нали? Ти после фана и в този период, в който беше модерно вече да се играе в линия, но тогава имаше един последен човек, който беше метач, така му казахме ние. Да, подсигуряваш всички, там се беше стандартно, всички отбори играеха така, с либеро и стопер. Либерото подсигуряваше и крайните защитници, и стопера пред либерото, който се отговаряше за номер 9, там се беше стандартно, номер 9 с стопера с номер 9, крайният защитник с крилото, 7-11 номер, така че общо взето всички отбори играеха така, докато ни вкараха вече новости в футбол, 4-ма в линия, 5-ма в линия, 3-ма в линия, така че вече... Как е по-лесно, в линия или с метач отзаде? Ами, как ти кажа, според мен в линия е малко по-трудно, защото там трябва да... Синхрона между четиримата защитници трябва да е много добър, за да не се допускат елементарни грешки, но това се учи с тренировките и с годините да се доби този синхрон, докато при либерото вече там имаш, може да компенсира, тъй като той дава дълбочина от няколко метра и има преднина пред нападател. Дори да сбъркаш, знаеш, че кой може да те подсигури и да... Точно така, по-лесно е. Честно, тогава пък много често случай пък той покриваше засадите. Да, едното е с предимство. В смисъл, когато са в линия, предимството са повече на защитниците, тъй като те са в линия, там вече тънкостта на засадата, нали, е по-добре, но докато вече играеш с либеро, там нямаше такива изкуствени засади и капани за нападателите. Ти си играл в Черноморец Бургас, нали, оттам стартираш. Да. Ти си юноша и на Черноморец Бургас. Литекс Ловеч, Нефтохимик Бургас също, Славия София, носител си на купата на страната през 2004 година с Литекс. Играл си и в турнира на купата на УЕФА с Литекс. Играл си и за младежкия национален отбор и то доста мачове. Също така играл си и в чужбина в Азербайджан, в отбора на Хазар. Там си носител на купата на страната, шампион на страната си. В шампионската лига на Азербайджан си играл. Кой отбор се чувствал най-добре? Кой отбор ти е така, нали, то на сърце предполагам, ще е Черноморец, но къде най-добре ти е, къде най-комфортно се чувствал? Това е много такъв въпрос, който ако отговоря и кажа, например, може да засегне някой от ръководители, тъй като с всички ръководители, с които съм работил, съм в прекрасни отношения и до ден днешен се чуваме и за съвети, и помагат ми и всякак, така че не мога да кажа кой отбор съм се чувствал най-добре. Във всички отбори, където съм бил, пак казвам, съм оставал едни прекрасни отношения, които до ден днешен, даже и в момента, нали, един от собственици да не е в Литекс, не, много добре се чуваме. Да, и сме в добри отношения, но ако кажа някой от отборите, няма да е коректно. А има ли матч, който няма да забравиш никога, или пък някой гол, който си вкарал, предполагам, си вкарал и не малко голове с тази височина? Няма да забравя един матч, който спечелим купата на България с Литекс в София срещу ЦСКА на стадион Васил Левски. Може би това е най-така момента, в който никога няма да го забравя, тъй като аз вкарах решаваща дуспа, за да вземем купата на България. И този момент и този спомен ми е най-скъп, така бих казал. Това е добре. Как е по-лесно да си ръководител? Ти сега си ръководител на Нефтохимик, на школата, или като футболист, или като ръководител? Как е по-лесно? По-лесно е като футболист, тъй като там единствено трябва да се готвиш, да се подготвиш най-вече ти, докато тук вече трябва да подготвиш много хора и това, което искаш, нали, да се случи. Не зависи само от теб, а зависи от екипа, който работиш. Като ръководител, естествено, е по-трудно, но успяваме да се справим. Естествено, всеки един се напасваш. Трябва да влезеш в него, да го разбереш. Всеки един от
Ние сме 9 тренера в нашата школа, която мисля, че добре се справяме. Всеки един от тях е различен характер и всеки от тях има проблем някакъв, дали емоционален, финансов и всякакъв. Той трябва да се решава и да се намира, бих казал така, да се балансират нещата, за да могат да се получават на терена и за да не усещат децата и родители проблемите, които всеки един от нас има ежедневно. А ти добър ли строг ръководител си? Караш ли им се много? бих казал умерен. Бих казал умерен, когато трябва да си строг, мисля, че трябва да бъдеш, когато трябва да поотпуснеш нещата, за да може да има и настроение в работа, трябва да го има и това нещо. Не можеш да бъдеш като някой тиранин на всички отгоре и само да идват на работа без желание и да бъдат тормозени, но бих казал умерен. След мачове ходите ли да празнувате така по заведения? Ти така да, си имаме... добър в тази организация на купоните. Бих казал, имаме така, събираме се. Даваш им да пият по една дебирички. Естествено, всеки, значи аз съм на този принцип, когато работиш, когато се забавляваш на работа, компромис не трябва да се прави с нищо. И когато се влагаш, да се влагаш на 100%, след като свърши работното време, всеки, нали, там вече е свободен да прави това, което иска и което го кара се чувства добре. Ние естествено, че събираме, намираме време, когато можем всички от нас да съберем. Хубаво е така да излезем, всеки да сподели нещо, нали, все пак млади хора сме. Да разтоварите. А сега, нали, с тази ситуация извънредната, как поддържаха те форма? Качиха ли много килограми след тези два месеца да, на изолация? Да, бих казал, аз и ваша колежка ми се обади. Наистина има деца, които, нали, 3 месеца, 2 месеца и половина, бих казал, не са правили нищо. Единственото, което правиха, това е вкъщи, доколкото се умяваха да правят някакви упражнения или някаква нещо за координация и така нататък, но в тези полеви условия там вкъщи, един коридор, не знам колко, дали някой има или няма, но да, естествено, че се отразява на децата, но мисля, че ще наваксат, тъй като ние цяло лято няма да спираме тренировъчния процес на нашата школа, за да може да това, което е изгубено в тези неприятни условия и тази пандемия, да се навакса. Да, то не всеки има, примерно, голяма къща с голям двор, където да бяга там или най-различни упражнения да прави, пък и трябва сега след тази ситуация да се внимава и със здравето им, защото изведнъж да ги вкараш в много тежки натоварвания, това е стрес и за организма, нали? То и обратното е стрес и за организма, 2 месеца нищо да не правиш, при положение, че ти си активен спортист и тренираш всеки ден, нали, мачове, играеш на високо ниво и изведнъж 2 месеца да стоиш вкъщи, нали, не е окей за тях. А ти имал ли си сериозни контузии през време на кариерата си, по време на кариерата си? Бих казал не. Единствено, което правих е една операция, но тя не е толкова сложна. Скъсах менискус, но аз за 10 дена се възстанових, но други контузии като професионален спортист съм нямал. Може би, не знам, структурата ми беше такава, че даже много рядко пропусках тренировки. Да, колко важна е загрявката. Аз си спомням едно време и аз, когато играех, на нас редовно ни се караха, защото нямахме навика, нали, деца, нормално, като се от съблекалните, като излезем и хванеме топката и удари, блъскай, и редовно ни се караха тогава. Доколко е важна загрявката за един спортист? Не само за футболиста, изобщо за всякакъв спорт. Значи, естествено, че загрявката е много важна. При нас, както и при децата, особено в професионалния футбол, ако не си подготвиш организма за тази, за основната част, която е, много често се получават контузии. Аз съм бил при треньори, които може би загрявката е повече от самата основна част. И около 30 минути, 25-30 до 35 минути се загряваше, за да можеш да подготвиш организма за това, което те чака. И тогава контузии почти са минимални. Зимата, когато естествено, зимата, е когато, да, когато организъм е студент, там вече загрявката трябва да е по-продължителна, по-дълбока. Какво би те изкарал тебе извън контрол? Като футболист, когато си бил, какво те е вадило извън контрол? Сега като ръководител, нали, вече пък си по-олегнал, може по-обран да си, да не се... Негативният резултат, бих казал. Негативният резултат... Да сте играли добре и да сте паднали. Не, от самия развой, че примерно, че не може да обърне матча или че понякога не се получават нещата, това е допълнително... Някой, ако ти влезе остро... Не, това е... Това са неща, които... Или съдята, ако ти дигни картон, пък ти не си заслужавал червен или жълт. За сега всичките съм ги заслужавал, не е нещо, което... Но не бих, това са неща от играта, не трябва да се сърдиш на колегата. Да, ако е умишлено, например, някакво така цел да те контузири, тогава би те изкарал от равновесие. Но футбол е такъв спорт, че там единоборствата изобилства. Да, и нормално е да се случват и затова се получават и контузии.
пак казвам, нали, това е колективен спорт с повече контакт на нормалните тези неща, но да извън нерви вече. Виждаш ли твой бъдещ заместник, новия Костадин Джамбазов? Ми, има деца. Лошото е при нас, че ние в всички школи, които са в Бургас, имат талантливи деца. Проблемът е, че условията, които се предлагат в Бургас, не са така, както трябва да бъдат в другите, да не споменавам отборите. И моята цел е да се задържа децата. За да задържа децата, ние трябва да имаме силни мъжки отбори. Без силни мъжки отбори много трудно ще стане талантливо дете да бъде задържано тук. Така, то е включително и за Нефтохимик, и за Черноморец. Аз визирам всички клубове в Бургас. При нас лошото е, че правим някаква стратегия, примерно един клуб е финансово добре, една година прави стратегия за развиване на самия клуб. После след една година вече клуба го няма. Няма ясно финансиране, ясна стратегия и това е може би проблема. И затова идват родители, лично при мен ми каза, аз ще го закарам там, защото виждам, че получава екипировка, получава стипендия, получава храна, всичко участва в елитни групи. Ето, ние сме заявили две елитни групи в нашия клуб до година да играем 19 и 15. Чакаме, нали, да бъдем... Това 19 и 15, между годишни? Да, 19 годишни и 15 годишни, в които 19 годишни ще играят вече на... в цяла България, също Левска, ЦСКА, Разград и силните отбори, сериозни мачове, но пак казвам, там трябва финансиране, защото без ясно финансиране много трудно може да... Не, ясно е, така е, без пари не става. Аз си спомням, когато ние играхме, бяхме старша възраст и играхме финална четворка в Смолен и ние бяхме единствения отбор, който беше от провинцията на Черноморец, Бургас. Там бяха Левски, ЦСКА и Локо София. И ние с една чавгарка ходихме там, нали? То се лечеше, че ние не разполагаме с много пари, Левски, ЦСКА и с самочувствие, защото това също е означение, нали? Самочувствие да имат играчите, примерно те там имат контакт с много по-известни играчи в Левски и в ЦСКА и Локо София, което това се предава и към самите юноши, нали? Да имат голямо самочувствие и ние отидахме и така малко... Те нагледаха като фанати се едно от гората сме, но въпреки това станахме трети, което за нас беше много голям успех. На фона на техните възможности и условия, които те тренират и изобщо цялата им организация и така нататък. Аз няма го забравя никога, с една чавдарка пътувахме, тя по баирите се запали, че едва му отидахме. Всички ни се смееха там, нали? Но показахме, че не сме случайен отбор и показахме много добра игра и срещу Левски и ЦСКА и Локо София. Победихме Локо София, от другите два отбора загубихме, но това си беше голям успех за нас. Сега тези децата, на кой да поддържават? Ние поддържахме на вас. Естествено, за нас беше голяма радост. Ние, примерно, че някой се го извикали да тренира с отбора, мъжкия, само да тренира. Няма значение дали изобщо ще отиде там, после да играе мачове и така нататък. Това са неща, които пак ги казвам. Не може без силен мъжки отбор тези деца да ги запалиш. Както аз се запалих на времето и гледах Владо Стоянов, Лека му прост, гледах Челюбонов, гледах Джангъра, Николай Русев, Краси Костов, Лека му пръст, той почина, Пумпова, Стоянов, всички Шуйтанов на вратата, да не ги забравям, много да ни изтърва някой. Да. И аз отивах на матч, стадиона беше пълен и аз казах на баща ми, татко, аз искам да могат всички хора да ме гледат, нали? Там запалиш и искаш да практикуваш този спорт. Сега нашите деца отиваме на матч. Кой да видят? Имаме 30 човека на стадиона, може би... Проблема е много голям. Много е всички дълбок, сме, да. Които сме в тази сфера, ние всички сме виновни, така че... Така е. Аз си спомням, примерно, ние задължително на всеки матч бяхме на стадиона. Всичките юноши, цялата школа, от малките до най-големите. И стадионите се бяха пълни. И проблема, на да. Включително и Нефтохимик имаха добри играчи. Да, но тогава Нефтохимик си знаеше стадиона, Черноморец си знаеше базата. В момента двата клуба плащат база, нямат собствен дом, нямат собствена база, не си знаят място. Днеска си тук, утре ти дигат найма и ти казват, съжалявам, отиваш в Созопол, отиваш или си къде. Не, докато не се реши проблема с базите, да всеки един отбор да си има база, от там нататък да се поддържа и да се готви футболисти. И пак казвам, без финансиране, ясно, много трудно ще се случат нещата. Според мен държавата много също трябва да се намеси, защото самите хората, които имат някакъв бизнес или нещо, те задават за спорта, трябва да бъдат обличавани по някакъв начин. Те сега двата отбора реално излиза, че са частна, те общински ли са частна собственост, как са, аз вече не знам. Нефтохимик е по-голяма част е общински. Мисля, че над 60% общински, докато Черноморец там нямам представа, тъй като вече много съм далеч от клуба, но пак ето сега... Кога ще го видим това дерби Нефтохимик Черноморец? Всички знаем стадиона как се пълнише.
И единия, и другия стадион. Ще се радвам да се срещат на професионално ниво, не на аматьорско. Ими, дано, дай Боже да е. Защото аз съм играл по-скоро такива дербита и знам за какво става въпрос. Самия целият град говореше за този матч още от понеделника, матча в събота. Една седмица по-рано. Никога няма да забравя първия матч, на когато двата отбора срещаха в А-група, имаше 25 000 на стадиона. Матча завърши 0-0. Но пак казвам, това нещо да се случи, трябва да... Това беше събитие голямо за града. Бих се радвал да ги видя пак. Ими, дано скоро пак да го има това дерби в, на професионално ниво. Стадионите се пълниха и единия, и другия стадион. И не само на нашото дерби, ми с други отбори, като идваха, всички знаят Нефтохимик, какво правиш с грандовете, и ЦСКА, и Литекс, и Левски си заминаваха с доста голове. Сега, имаме въпроси на наши зрители. Сега аз така, като го виждам отгоре-отгоре, нали малко е... името на нашия зрител, който го е задал, ще го кажа най-накрая. Въпросът е към Джамбазов, нали той така пише. Много пъти той е отправил покана към тебе да играете матчове, но ти си отказвал. Вярно ли, че си загубил бас с него да направиш 30 крачета с левия крак? Този въпрос е, най-вероятно е и мой твой приятел, знаеш кой, Ивайло Нейчев се казва. И това може би до някъде е някакво предизвикателство към теб, нали не? Ще го витнали въпрос. Как би отговорил на него? Със сигурност. Футбол с него не мога да играя, защото той е много подготвен в момента. Също 30 кръчета само с левия крак няма да мога да направя. Нали, ако ляв десен ще ги направя, но само с левия. Така че... Ето, толкова ли е добър той пък чак? Ами, той не е така, добър, но той е един... На какъв пост играе? Ами... Нали, ти защитник, той е нападател? Да, може той би като финош ние играхме, ние израснахме така заедно. Бяхме от деца до старша възраст заедно. Беше един такъв халф, който, нали, обича се по-начистоско да играе, нали, да не влиза в единоборство, но... Беше... интелигентен, да, така, не груп. Да. Но до старша възраст бяхме заедно, след това вече пътчета не се разделиха. Ти, понеже ние сме към финала, искам да те питам така, нали, малко по-емоционално, как така, като спря с футбола, как го прие това, че трябва, защото рано или късно спираме с футбола професионалния? Как го преживя това? Трудно ли ти е? Сега не ти ли се играе пак? Не ти ли се връща назад във време? В момента, ето както с Иво, ходим от време на време и с приятели събираме поиграем, но избягвам, тъй като получих една така контузия след футбола, говоря, нали, когато спрях дискова херния, която, нали, има голям проблем и много трудно се възстанових, но избягвам да играя. Как го прех? Няма да забравя момента, в който дойде. Ти в кой двор играеше тогава? Бях в Несебър, върнах се от Азербайджан и тогава Руси Гоче беше спортен директор в Несебър и аз бях се отказал, но Несебър бяха така на ръба да изпаднат. И той ми се обади по телефона, аз бях се отказал една година и ми каза, моля се, ба, помогни, нали, да спасим отбора. И аз му казах, нали, ба, Труси, аз едно, че много го уважавам, другото, че той много ми помогна в моята футболна кариера. И му казах, ба, Труси, не съм в състояние, мисля, че няма да мога да ти помогна. Не, моля се, ба, направи го заради мен. Става въпрос за 6 месеца. И тогава, нали, отидахме, спасихме отбора както иде и последния матч, който беше с Несебър, баща им беше на матча и ма дръпна настрани и ми каза, виж какво, трябва да спираш. И ти спря тогава. Просто няма смисъл. Едно... И аз разбрах кое искаш да ми каже и на следващия ден аз вече... Тежко е, знам. Особено тази... Аз никога няма да забравя и тези емоции, които са били в нашите съблекални. Нали, аз не съм играл професионално ниво, но говоря за юношите. Тази емоция в събликалните, тези базици, нали, особено пък при тебе, нали, публика, пълни стадиони, както си носител и на Купата на България и в Азербайджан, нали, това малко хора, да, могат да го усетят за какво става. Не, трябва да си вътре, за да разбереш. Примерно, аз мога ви кажа, че ние тренировката, ако е в 18 часа, ние в 16 часа всички бяха на стадиона. Тошко Зайцев, един много голям футболист, български футболист, да. Той беше един човек, който имах честа аз да играя с него в Черноморец. Той беше уникално, имаше уникално чувство за хумор и той правеше се възможни неща да,
да не беше БНГ, да не беше гущери в обувките, да не беше мазане на чорапите, гащи с, с БНГ, който се, като ги сложиш и направо може да ти запали всичко. Така че такива моменти ги чакахме с нетърпение. Всяка една тренировка имаше нещо. Преди тренировка всеки влиза с обликалната и се озърта. Да, няма очаква нещо, някой да, капан от него. Да, и беше, е, това са неща, които трябва да се вътре, за да ги, да ги усетиш. Той ни бяхме много сплотени. Да, да. След матч винаги излизахме заедно. Бяхме като така. Но мисля, че в момента това липсва на персоналния футбол. Да. Сега ги гледам, аз примерно идва на тренировка. Не може тренировка да ти е в 18 часа, ти да дойдеш в, без, примерно без 20 и да, да, да се мислиш, че си професионалист. И това е несериозно. Ние отивахме, аз спомням, един час по-рано отивахме. Нямахме търпение да отидем на тренировка. Аз мога много случки да разказвам там, където съм бил и това е нещо уникално. Супер, но не е тук, нали, времето и мястото, да. Може да си ги говорим някъде като седнем, но пак казвам, те нещата нали, са ти. Събликаването много липсва. Тези емоции малко хора могат да разберат за какво става въпрос и изобщо да ги изпитат. За радост ние сме ги изпитали. Ами, благодаря ти, че прия нашата покана. Ще се радвам отново да гостуваш с някои новости в отбора и дано влезете в А група и стадиона да е пълен. Дано, и пак да се пълни и да има такива хубави мачове, които имаше едно време и в евротурнирите да играете и да постигате тези успехи. Защото тогава наистина Нефтохимик, аз макар че аз съм за Черноморец, но Нефтохимик наистина имаха много хубав отбор да. Тогава и играеха хубаво. То не само да имаш играчка и играча, а играеха много хубав футбол. Атрактивен и всички му се радваха и го харесваха. Не играеха, аз пак ти казвам, играеха, защото бяха много силни футболисти. Аз много, се познавам с всички много. От тях. Нали, Илия Груев, Лека Мопръс, и Митър Трънав, и Стани Мидринов, и Благо Митрев, и Челика, и Псакалев, и Ганчо, и Иван Тенев, и Краси Денев, и да не ги споменавам, и Сети Бранов, и абе, всичките бяха, който да, там не можеш да ги объркаш, който и да вземеш. И бяха голям колектив, защото аз ги познавам всичките. Станчо Цонев и той от едно време всички знаят, влезли вътре до спа. Тях също беше. Но да много се надяваме се в съвсем така близко бъдеще да, да се случи нещо. Нефтохимик, да... този силен период се равняват както беше национална отбор 94-та. Мога така да ги сравня. Наистина там те, който и да вкараш и резерв, то няма резерва. Те 20 човека бяха равностойни. Който и да влезе... Аз се спомням на един матч, тук малко ме върна, имаше, не знам също кога, три фала, трите ги вкара Киселичков, на четвъртия фал или третия не си спомням. Вратаря каза, не искам стена. Целият отбор на Нефтохимик мина зад център. Тошко не е вкара, нали? Без стена. Не, така, не, че... не, Митко Трендафо и Тоско. Бяха уникален отбор, Киселичков, да. Уникални футболисти бяха. Добре. Уважаеми зрители, забавата за днес приключи. Аз ви оставям в ръцете на телевизия канал 0 с вашите любими сериали и предавания, а с вас ще се видим следващата сряда. Thank you.